Здравейте, Майнкрафт, аз съм Пиро и това е епизод 3 в моята поредица. И тук с мене е Мъдър Чести. Кажи здрасти. Така, първо да ви покажа какво съм направил, докато не снимах. Една пътечка тук към Шиловкина. И сега тук в този епизод ще направим ферма. Глич още не съм го правил, но мисля да махна тия славове и да сложа цели блокове. Филм, тук ще направим ферма сега. Само че реших това тук да не е така. Повечето от вас ме питате дай IP аз да играя с тебе. Не разбрахте ли, че това не е онлайн, а на сингъл. Така че няма да ви дам IP. Ако си развия поредицата, ще хостна сървър. Това вече е бати лафа. Оцелява и ще може да играете и вие. Кое? Това беше бати лафа, че ще хоснеш сървър. Никой. Човек, за това ти трябва реално IP. Само мен не ме че да хоства IP. А? Кой казал, че ще го хоства? Така да, ако някой друг ти хосне. Аз знам един приятел, който може да ти хосне. Бе, с толкова нещастник си не знам. Ти си нещастник, бе, нека дърник. Добре, не знам това. Нека дърни нещастник смот. Горасъл, пиклив. Насран. Садер. Мамка ти го паркураш, Иван. Ти си псувал. Не мога, дразна се. Играм тук в един сървър, момче, не мога да настигна и много утре пак. Заради шибания паркур. Сега ще направя кофе. Елатизъм, бе, елатизъм. Ще ти затворя, човек. Иде, изиш ти казах, че ще се върши сам. Добре, неща сме. Просто ще правих този епизод, ще ходим да копая, но не на диаманти, но не това ли. И мултика. Слаб микрофон съм, да научите по-добре. 4. И това едно квадратче вода фаща на 4 до 4 квадратчета. Аз не знам. Аз си правя по едно квадратче вода на по 20. Така че за теб не знам, ама. 4 сигурно. Как ме виде, бе? Ти се не видил хакера. Човек стига толкова викаш, защото неща се чуваш. Аз изобщо не викам, аз почти шепна, бе. Ти си намали скапаните тонколани тогава. Не съм на тонколани, не съм като тебе. Тогава слушалките си намали. Давай си, ама ти по-викаш като че ли... Така. След малко мога ти затвора, защото ще си пусна музика. Това музика ще пускаш някакъв метал и пак ще пускаш. Какъв метал те гони, бе? Ти слушаш само метал. Аз не слушам метал, бе. Аз метал. Мен ако ме видиш метала слушам направо, вземи се фърли от някой мост. После мога да пусна сега. Не ми се занимаваш, защото паднах и умрех. Хора, някой от вас иска да покажа назад. Не, че играш, ще играш, просто може да си ходим. Трябва да снимам.
Мога да направя нещо малка реклама. И то прави реклама. Остава е, върна ли си Steam? Не, Не, беше украднал. не съм. Не, от мен конкретно отново ще се купа играта. Не съм. Колко изцарахме 30 на лит, това предно и стигне за нашата невероятна фермичка. Ще трябва да се това, че я зоната кажа ще лева на спина. Алекс вече снимам с 30 фокуса, 35. И какво аз знаеш с колко снимам? С 2 знам, не е много. Да бе, баш с 2. С колко снимаш, Алекс? А на баш ще снимам с повече от тебе. Добре, айде да видим. Понекога снимам с 70 FPS. А ти пък кога с небола лъже, кога извадиш 70? Ама много ми лагат клиповете, не знам защо, обаче като снимам с фрапси ми лагат много. Ако извадиш 70 фокуса докато снимаш, ще ти купа какво кажеш, човек. Окей. Значи сега ще кажа аз колко FPS съм. Сега съм с... Ох! Чече... Не помня. Сега съм с... Какъв беше FPS? Казвам ми телефона. Сега FPS-то... Онга, къде се казва FPS? Намерих. Сега FPS-то ми е 48. Не, и какво е Се сменя до 46-40. И като снимаш и извадиш 70, така ли? Бати лъжата. Не посещайте просто на море чести, ще тръгна такъв. На баща имам по-силен комп твоя. Хора, сега на пауза, защото ми звъни телефон и се вършим след минута. Хора, върнах се. Така. И нашата фермичка. Готова. Ето има си една крава вече. Перфектно. Просто. Сега тук така ще ги заредним. Може и крави си имаш и... Що? Така... Чувате, че много чести му се карат. Може да чувате. Не се да учи припримам това по-английски. Това за сега ще е така само за предупреждение. Ще го правим по-натам. Но сега няма много материали, не знам, виждате, че не сме ходили да купаем, няма много дърво. Абе, какво кажа? Назелива работа. Така, тук ще сложа малко пенсо. И се надявам, че зомбите не влизат. Не, те пак ще влизат по-малко. Така, това е неща градинка за сега, тъпчика знам. Само ще си вярвам дали ще видим сега. И си направя на лопата, на графата на дърво. Нищо. Да се направи на пътека. С малко цяло да направя малко и ще приключвам епизод. Защото ми е епизод 23 минути и го качвах 2 часа. Направо 2 часа без компютър. Много гузно.
беше нещо. Но нека отиваме на копане, защото все още не съм снимал докато копая. Не, мисля, че снимам веднъж в началото малко. Не само ако. Само да си изхраня по-удобно. Добре. Тук едно. Сега да си оставим това, което не ми трябва. Това ми трябва за нещо. Ще вземем кофа с стъкло. Кофа с стъкло, по-ясно. Кофа с вода. Ще си... Не знам, не подървам, ако си направя. Не, и брадва даже. Това 40 фокуса велики моят компютър. Толкова никога не съм имал да пусна. Нещо му става силно, защото не е загорел. Така, това държа се надявам, че ще ми стигне за факли и глупости. Когато се беше така, ще остигна друг. Нищо ще оправим следващия епизод и знаете да се занимавам с къщата. Така, държате от цялото, ще направим една пръчки. Правим си още една кипка. И да тръгваме към нашата мина. Ще купаем малко ниво, стигнем до 12 ниво. Знаете, че там се намирате малко. Тук съм. Добре. Ще учиш по-английски ли? Не. После. Гаре, ти си ми вика. Български. Перфектно. Сега играш от сингъла, нали? Сингъл и ако си ми се развие поредицата, направо тук имаме един човек. Ще ми хосне сървърче. И само някой от вас ще мога да играят. Имам предвид, ако сте около 5-10 човека кандидати, всички играете, нали? Всичките обаче стават над 10. Вече почна да ще си избирам кои ще участват и кои не, защото направим сървъра като PvP България 100 човека нон-стоп. А ти пращат какво? Клипове? Най-вероятно така, не знам, че... Но не се знам, ще чай да ми първи така се развие. Първият епизод гледам 30 гледани с канал. Събирам по 70-80-100 гледания на епизод. Аз имам вече такъв един епизод 2 по 100 гледания нагоре. В миналата поредица. Но САЩ не са разпространени сървъра. Аз сървъра после клиповете. Алекс, извадих 40 хлопса преди малко. Да, верно. Бати как лажеш, момче. Че ти си... Не можеш да си извадя 40 плюса, като ти знам... ти на какво играш? На лаптоп или на ком? На лаптопа. Като ти знам лаптопа, момче, то ти го вади на картинки Майнкрафта. Вадиш ли го? Не знам, че си го представям, че си го ци. В момента игра с 30, 32, 33 хлопса. Докато такова събирам дърво, вадих... По 2 фокуса в секунда. Твоята кошница не знам. Баш моята. Моята кошница си подкарва всичко в Майнкрафт перфектно, бе.
Кошар. Добре, ще видим колко шар ми трябва. Аре, давай, аре, снимай нещо там, прави някакви клипове да видим колко тия контент. Аз ли да е? Мани ми се от главата в момента играм. Хора чух крипа някъде. И лава чух. Гъст малко ще взема се самоубия. Аре, смъкни да чух ли лавата? Не трябва да чуеш лава направо вашо ми аз 300. Айте лавата. Аз съм си... Ти си играш, какво да кажа. Си прокошар. Професия кошар. Какво представям? Перфектно. Но е преди материал на крата. Това е арестно. Както крилата ги говоря. Професия кошар. О, гър. Аре, що говориш за тебе си, човек? Давай башка, за мен си гол. Видиш се. Или говориш за съдка крат. Башка за съдка говоря. Датата как се пише? Не помня, мисля, че гнома. Гном. Професия гнома. Че, не стих се нещо владил. Професия гнома. Професия Алекс Вестия. Професия кошар инвалид. Не сме сигурно да се правят. Ама гъл е. Аз се мисля хората да гледат повече пикове. Ние няма да го правим Майнкрафт оцеляване, ние ще го правим вицове оцеляване. Каспара. Какво става сега? Професия кошар. Това не мък ти да си дошъл епизод с ним още 2 минути. Момче. Ама гъл дай хаме. Толкова моят човек в Майнкрафта върви и си бие главата горе в камън. Бати ми къде къде върви дум. И какво се прави веднага се над тебе? Аз го учих да не си удри главата, ма той пак върви дум. Викам му, не си чак толкова тъпен, моето момче. Той пак върви и си удри главата. Какво искаш метнал се над тебе? Ти кажа. Алекс Павър. Аз нямам никакъв пауър, никакъв тебе, никакъв мижитурка. Да. Алекс, не смъка лицето да Не знае само да си правя такова. Алекс, не смъка лицето да всеки го избие там. Алекс. Se обиждай така, момче. Алекс, гледай да не чуш моя лъв. Къде ти е бандата на Ocean 4? Къде си там? Нема ги. Нема ги за сам. Значи, хора, сега ще кажа нещо. Понеже ние с този днес в един клас и още 3 с него, къде играят в Майнкрафт. Общо взето геймплей, геймари, как си трябва изолирани цвета, ход на даска, само за игри. И... Да, баш, ние сме тебе, раца. Ние сме тебе. Да, бе, не ви гледам модестуите. Ти, Съдка Крафт и... Съдка Крафт, той не се пише Съдка Крафт, се пише Лукас. Нищо преди беше Съдка Крафт. Наистина снимах. Преди, са не е преди. Седите, взели телефоните, имаме български, цъкат яко псувате там. Садите, прибирате се у вас, карате с вас да ги пускат на компа, на те не ги пускат, защото имат само вода. Раца, какво беше Молотов? Какво? Молотов, какво беше? Кой това, Алекс? Ти пак си спомня Кридова. Не бе, Молотов. Нещо от CS беше. Тук играм някакъв кит PvP, момче, бати актите ми. Имам си дигъл. Добре, мутни малко сега. Хора, приключвам епизода.
Това беше цел 3 с моя гост, моя честни. Професия кошар. Така, какво ще ви кажа? Коментирайте, оценяйте и ако някой от вас също иска да снима заедно с мен, Сега разбрах какво е билото. нека ми пише на Skype, Skype ще ви написате и какво да ви кажа нещо. Да. Чао, аз ще правя някакви промени по къщата, защото тук не снимам само, аз мисля да гледа така къщата и так копам тук си диван. Ако се цял промен диванта, ще пусна да се. Добре, паваш на пил и в чести. Чао. Айкай, чао. Чао, ма!